И здравейте, аз съм Димона и навън страшно започна да вали. Страшно силно. Вижте. Много силно започна да вали. Там има идва кола. Лош ден е днеска. Добре, че не е лош. Добре, че не е на 16, мисля на 17. Това, което се случва, защото на 17 пак сме на море, но е рождения ден на тата. А пък на 16 пътуваме за море, но ставаме в 3 часа. Мама каза, че мен ще да се бъде в 3:30 и в 4 нещо заминаваме. Много рано заминаваме и много рано ставаме. Как лошо вали навън. Ужас. Много ми се искаше сега да е хубаво времето и да се играя. Но се получи в кошмарно време. Точно 15 ден, който 15 юли, в който иска да приготвим багажа. Вали и е ужасно. Много ужасно. Ужасно. Пълен провал. Вижте, тук се стича вода. Ето сега ще ви покажа. Ето. Тате! Започва да става наводнение. Някой иска жила да видиш. Сича се вода от някъде. Сякаш че като река. Сега ще го покажа на клипът. От някъде се стича вода. Уй! Ужас. О, не! Ужас ден. Само ако стане наводнение, ще е много голям провал. О, не. Ако мисля, че е нещо друго. Ето вижте. Когато много се доближи до това, как се казваше, мрежата, вакуумарника, сякаш, че съм наживо, а като го увелича, сякаш, че не съм наживо. Мрежата отдолу. Жалък ден. Много жалко. О, не! О, не! Тате, бързо! Ела! Това е ужасно. Че там вали дяжа. Добре, да оставим времето на Мира, тъй като там са ми дрехите. Трябва сега пък да скачвам. Ще спра на паза. И ето скокнах. Време е ужасно. Влизаме в детската. И тук ли се вижда, Боже? Там са едни дрехи. Аз сме тук и да играеш. Добре. Имах една такава книжчица. Вижте. Какво да правим? Там са играчките. Ето, не го и включат. Разбира се. Ето. Това е той. Добре, да вървим към... това е телефонът ми, но няма да го използвам за дълго.
Чакайте, първо да ви покажа моят. Вижте, като ми. И другата. И кръга. Така. Ето, там е багажа. Чакайте. Ето. Тук е багаж. И тук има багаж. И при мен ще има багаж. Ето там е още един багаж. О, боже мили. И тук даже има багаж. Другата ни чанта. Това е нашата аптечка. Там има чанта с лекарства. Бе, вижте ми таблетът. Какъв провал се случи сега? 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 О, не. Това е ужасно. Той е свъркана като... Да не казвам какво. Вижте. Къде? Спри, спри. Вижте. На живо. Обръвна спомням. По-добре да се спрем в къщите и да снимаме нещо, да се занимаваме с някакви неща. Това е времето на мира. Така. Стъпка. Да видим Рози дали си е влязла в къщата, защото е ужасно, ако е навън. Не знаете какво става, когато е навън. Браво на Розинка, прибрал се. Там. Там са на ние двора, но има и още. Ето там. И там завършва. Ето така. Почва така. Не знам къде отиде мама, ще я потърся. Тате! Боже, сега ще го извикам. Тате! Аз ще го извикам. Чакай. Къпеш ли се? Къпеш ли се? Ох, на мен ми се хвали туалетната. Добре. Няма да снимам, разбира се, как се туалетна. Нищо, справим. Мама е в банята и се къпе, чули? Ето ги там. Тата, нали знаеш, че те снимам и после ще го кача? И от мен. Чао!